Целта на това предаване е да се почувствате заредени и удовлетворени, да бъдете информирани, да си напомним, че живота е удоволствие и приключение. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Първокласни млечни продукти Равдин. Здравейте! Здравейте! Започваме в петък с... Точно в 10, да, Дани. Точно в 10, така при повдигнато настроение. Заредена си, добре си. А, така, супер да бъде. Изпращаме, уважаеми зрители, първата седмица на месец юли. Не щеш ли, неусетно се изтъркули половин година, по 24-та. И според поверията, днес е летен Атанасов ден. А. Стефане, преполудява се годината. Да. Както казахме, да. Ама има ли имен ден сега Атанас? Не, той си януари, нали? Да, сега е летния. Има пак и януари, има и летен. Е, да. Това не го разбирам. Сега е началото на жътвата. Имена... А, началото на жътвата. Разбираш ли, като начало на жътвата се отбелязва с даден празник. Ами добре, го отбелязват. Има имена с по 3-4 именни дни в годината. Има, да. Постоянно, явно и Атанас е така. Ако имате имен ден днес, живи и здрави. Не знам, вярвало се, че се появява лятото, но се е вярвало, че и в един ден, някога в светлото бъдеще, защото от преди 150 години датира това, с което започвам, един древен спор ще бъде решен. Двама велики мислители, двама големи ума в човешката история, Дарвин и Уолъс, са имали един спор век и половина, който сега, уважаеми зрители, е разрешен с помощта на изкуствен интелект. Тук веднага възниква въпросът да вярваме ли, нали? Защото изкуственият интелект често ни хлъзва. А всъщност, така за да ви синтезирам какво са обсъждали и за какво са спорили, Дарвин е смятал, че мъжките индивиди имат повече вариации, тъй като женските често избират партньора си по външен вид. И мъжете са по-пъстри, по-разнообразни, не само сред хората, говорим изобщо. Природата е, да. Точно така е, да. Да. Ти визираш пълните, сигурно. Да. Тук обаче пробата, която е направена, теста, който го доказал, касае едни пеперуди. Да. Лола се смятал, ето виждаш и пеперудата, Лола се смятал, че естественият подбор между половете е най-големият фактор. Тоест няма значение толкова външния вид. И там осанка, окраска или каквото е към конкретния подвид, който е разглеждан. В продължение на повече от век учените са изучавали предимно мъжките екземпляри. Обяснихме защо. Те са по-шарени, по-пъстри, по-надути като пуяци. Различията им са по-очевидни, с две думи. И по-големи. По-често. Ами, понякога. Ами, добре де, просто се сещам за понякога... комари, пеперуди, пауните. Така е, но при някои видове женската е много по-голяма. И това го има, риби, да, да, да. При някои видове, богомолката пък, например, там, нали знаеш, ликвидация. Са... При пчелите е същото. След обложенето, акта на след сексуалния акт, това, което наричаме тестиси, при търтия експлодира и той умира. Така ли се случва и там? Така. А, виж, това е любопитно, не го знае. Еднократно удоволствие. Е. Браво. А, хората викат търти, да си ядеш мед търти, ама един път и... Ама не ядеш мед толкова. ядеш и... Айде. Така, с помощта на едно високо технологично машинно оборудване, доктор Кътхил е тази, която провежда изследването, изследвал повече от 16 000 пеперуди, мъжки и женски. Къде ги намери толкова пеперуди, не знам. И те са били в този пресокеанския полет и тя... И тя е ловила. Значи тя е навредила. Това са пеперуди птицекрилки, така се наричат. С нейния екип, разбира се, от сътрудници. Установява, че макар мъжките индивиди често да имат по-различни форми и шарки, както и ние потвърдихме, както мъжките, така и женските допринасят за общото разнообразие на видовете. Изследването показва, че са открити еволюционни модели, които са предсказани и от единия учен, Дарвин, и от другия Уолъс. Тук някакво реми установява изкуствения интелект. Да, абсолютно реми. Ако не му е било така зададено.
Mm-hmm. Нали? Кажи, че и двамата са прави и това е. Да, и двамата са прави. Да. И то винаги има две гледни точки. Така да е. Кажа, ние също и двамата винаги сме прави. Точно така. А често сме и седнали. Както. А ето и нещо, около което няма спорове. Да. И сега ще ти кажа, вече 100 години отбелязахме вчера любимата салата Цезар. Тя стана на 100 години вчера. Ето, виждаме я в този вид. Модерен прочит. Модерен прочит. Манас... Смята се, че италианският имигрант Цезар Кардини е измислил салатата на 4 юли през 1924 година в ресторанта си Цезар Плейс в Тихуана, Мексико. Да. Така... Нощта била много гореща и той се опитвал да нахрани многобройните калифорнийци, прекусили границата, за да избягат от сухия режим в САЩ. И в средата на трапезата взима марула, разкъсва я, сипва в нея олио, сипва каквото има, нали? Умесва салатата и успява да се... И се получава салата Цезар, естествено на неговото име. И честно казано, виж какво е включил. Олио с вкус на чесън, сос, лорчестър, лимони, яйца и пармезан. И се казва, роди се звезда. Значи тази звезда се е родила преди 100 години и до днес всички знаем, че салата Цезар си има я почти във всяко заведение. Да, и много обичана. И тя в общи линии, е много обичана, да. В общи линии може да ти... Това да ти е да ти храната. Обяда, да, там или вечерята. Може да ти е като основно. Тихуана планира да отбележи годишнината този месец с 3-дневен фестивал на храната и виното, както и с откриване на статуя на Цезар. На изобретателя или на салата? На Кардини, да, да. А, викам да не... Не, салата няма да правят. Така, от елегантния ресторант, който той открива в Тихуана, няколко години след създаването на специалитета твърдят, че все още на ден приготвят по 300 салати Цезар. Това си е специалитета, това си се поръчва, това се прави. Те някои сигурно ходят специално за тази салата там. Еми да, еми ти като отидеш, трябва да я видиш. Какво е толкова специално? Според многобройните експерти обаче, салатата Цезар е в различни варианти, знаем. Да. Можеш да добавяш соев сос, брюкселско зеле, мрюкселско зеле. Мрюкселско. Да. Така, бекон, пилешко месо. Различни неща могат да се добавят в салатата. Ето, тя вече няма нищо общо с... Еми, няма нищо общо, но пак се казва така. В една верига ресторанти в Чикаго, която приготвя по-здравословни варианти на хранене. Главният готвач, който се казва Андрю Ашмор, да, поставя лъжица дресинг на основата на кисело мляко на дъното на купата с салата. И по този начин прави една рецепта, която отново е салата Цезар, но с негов дресинг и която... Няма да ти казвам колко години, е уникална и е най-поръчваното нещо в неговия ресторан. Само заради киселото мляко. Ами то е сигурно дресинг, нещо, вероятно да, нещо друго нещо с друго. Киселото мляко. Да. Трябва да опитаме ние, сега бих хапнал една салатка между другото аз. 10 часа, едно от Цезарче. А? Или много не? Рано. Рано ли? Рано ми. Бе, да. Към края на предаването, ако се ангажираш да осигуриш два Цезара. Да. Ще ги разделим с екипа, разбира се. За тази салата с киселото мляко, за която ти казах, ресторанта е отворил преди 11 години и това е най-продаваната салата. 11-та година вече. 11-та година, да. Еми, значи, браво, добро попадение. Но никой не иска да я махне от менюто. Е, нали, има си каза. Да. Тя може да ти остане, тя да смениш цялото меню. Ама... Много ми е странно колко струва там една салата. Не ми е странно, но ми е любопитно. В Чикаго ли? Еми, тази вариация, например. Да. Що ма и верига ресторанти? Да предполагам, ай ще да разучим и ще видим колко струва. Да. Я пиши на Андрю. Хем да каже какъв е тайният елемент в този сос. Чакай да видя телефона му, как съм го записала. Виж ти, аз ще ти кажа през това време за една друга американка. Тя е в Вашингтон само, че не е в Чикаго. Която на една от прословутите американски разпродажби, дворни разпродажби, знаеш, когато човек се мести или сменя по къщината си, вади в двора така пред къщата си, неща, които биха могли да получат втори живот и да бъдат оценени от неговите съседи. Та въпросната американка, тя се казва Анна Ли Дозиър. Анна Ли. Анна Ли се разхожда и попада на така гаражна разпродажба. Вижда един предмет, който привлича вниманието. Една ваза в интересна форма. Самата тя казва, изглеждаше стара, мислех си, че е около 20-30 години, като сувенир за туристи, затова я купих. Купува си вазата. Е, как мислиш, че е 20-30 години, ако така изглежда? Ами, така, Анна Ли, може би не е с високо образование жената, така си е помислива. Пазари се там, който се пазари и я закупува за 4 долара. Вероятно от 5 успява да постигне някакво намаление.
Е, браво. Да. Може и от повече, не знам сега. Да, именно 4 долара излиза това нещо. В началото на тази година прави си една почивка, една екскурзия до Мексико, Анали, и там посещава антропологичния музей. Забелязва, че много от експонатите наподобяват на този, който тя си е купила. Викаме, да, откъде ми е познато това. Така, имам си го вкъщи. Прави снимки, сравнява, когато се прибира в дома си, и тъй като вижда, че са много сходни снимките с това, което има, да, ги изпраща в мексиканското посолство, което е във Вашингтон. Директно, да, и казва, бе, вижте на какво попаднах, нали? Тя е много съвестна. Оказва се, там бързо успели така да датират артефакта, оказва се, че това е ваза, продукт на заначие от майте, който е изработен приблизително 200 години преди Христа. За 4 долара ли ми казвам? За 4 долара, да. За 4 долара. Сега обаче, виж тук, нали, блесва с благородство и решава да върне вазата, нали, да я дари там по дипломатически път, може би. Отива с семейството си и лично подарява вазата на мексиканския посланник в САЩ. Той се казва Естебан Моктесума. Негово предсвитилство Моктесума. Специална церемония организират. Виж какво събитие става. Срещу 4 долара тази жена си купува направо билет за... Да. Американката каза, че се радва да участва във връщането на тази ценност в нейната родина и допълни тук под скоба, че има 3 малки деца и просто не иска да си представя как играйки я бутат и я чупят. О, да. Така че тук браво за Анали, да, и браво и за 3 деца също. А защо преди това не са я видяли тая ваза? А да я чупат ли? Не са я предали. Преди тя да я купи, да се предаде където трябва и да се установи. Този, от който е купена, не е знаел. Въобще не е обърнал внимание, вероятно. Ами сигурно, някаква стара ваза. Да, щом да разпродава и то за 4 долара. Сега ти щеш ли да я върнеш, искам да знам. И щеш ли да се занимаваш, да снимаш, да датираш, да влезеш във връзка, пък церемония за теб да организират? Да. Щеш ли? Аз не бих. Защо? Ами... Не би обърнал внимание ли? Аз не знам дали вероятно. Бих... Ако обърна внимание, вероятно ще искам да стигне там, където трябва да бъде. Ако не обърна внимание, вече... Да. Той има и съвсем друга линия. Нали? Ти можеш да поискаш това да си е за теб. Ти си го закупил. Не бих. Нали? Не, просто не, като не късмет такъв, да, който да остане в твой род. Можеш да се обърнеш към големите аукционни къщи. Нали? Защото това нещо е с висока стойност. Да. Разбрахте, разбрахте. Просто много варианти са и странно ми е хората какви биха избрали. Еми, ето че тя избрала правилното. Според... Всеки сам. А сега ти казвам, че за четвърта поредна година фестивал за хора с увреждания ще се състои в град Банкя. От 4 до 7 юли ще се проведе този фестивал за хора с увреждания. Основната цел е създаване на благоприятна среда за изява на хора с увреждания и активното им включване в обществени прояви. Шатрите с стоки, изработени от хора с увреждания, ще бъдат разположени на пешеходната зона в центъра на град Банкя, както ти казах. Да. Участието на хора с увреждания ще се проведат ролеви игри, тренинг за работа в екип, оцеляване на терен. Ще може да се насладим и на разнообразна фестивална програма, което ще бъде интересно и е хубаво, че има да такова средище за тях. Посетителите на този фестивал ще могат да подкрепят хората с увреждания, закупувайки разнообразни качествени облекла и сувенири, произведени с внимание и любов от тях. Супер. Така че това ще е един огромен плюс. Много харесвам такива инициативи. Той в момента тече от 4 до 7, казваш, до неделя фактически. Да, до неделя е, събота и неделя. Ами, ако имате близки или пък имате желание да помогнете на хората с увреждания, посетете Банкя. Най-вероятно лесно ще се ориентирате къде са позиционирани въпросните шатри. Малко информация, Дани, ще ти спомена за... Какво ще спомена? Направо ще ти разкажа за предстоящия Big Brother сезон. Следиш ли го ти? Знаеш, имаше известно прекъсване, аз бях част от последния такъв сезон. Сега се говори, че... Извинявай, след теб не е имало, така ли? Не. Сега е. Сега е, да. Сега ще бъде любопитно. Сега е, сега ще бъде продуциран от нов екип. Продуцентът Краси Иванков ще се ангажира тази година с изданието на Big Brother. Източници на един от... нашите вестници разкриват, че реалити шоуто няма да пропусне типичните житейски ситуации, това, което е
в така наречения жив живот, нали, да бъде пренесено и в къщата. Разбира се, ще се следи за реакции на участниците, интриги, които биха се появили и въобще цялата тая наша страст към воайорството отново може би ще бъде задоволена, като гледаме сезона. Обяснението от екипа е, ще е нещо като игри на волята. Обаче тук малко, може би повече създателен елемент се, да, ще се приложи. Но разбира се, в доста по-мек вариант. Все пак игри на волята е предимно за атлети. Да. Няма да са най-тежките изпитания, както са в игрите, но ще се изисква ловкост, знания и добра памет. Така че пак ще има нали, явно такива изпитания, в които да покажеш, че си в добра кондиция. А по-добре да има такива изпитания и да има такива игри, за да... Обичаш ли такива елементи? Ами, за да не се занимаваме само с другото. Да, ами, то е неизбежно, защото то от игрите тръгва. То оттам ще тръгне. От игрите тръгва. Разбира се, така проучване сочи, че зрителите са нетърпеливи. Ще кажа най-гледаното, но да кажем едно от най-гледаните предавания. Съгласна по принцип, не само в български ефир. Ще видим тази година как ще се справи, какво ще представлява къщата. То се почва да се шуми, нали, интересно и най-вече интересни го правят хората вътре. Да. Не се знае още какви ще са, но може би ще са интересни. Сега на Big Brother, не знам дали ти си го усетил като затвор. Hello, Big Brother. Та-та-та-та-та-та. Като затвор? Да. Еми... Понеже не съм бил в затвора да го... Не, искам да кажа, имаш ли усещане, че не мога да мръднеш там си и това е... Това усещане го имаш със сигурност. Мисля, че веднъж ми споделя, че нямате часовници, което беше за мен много странно. Няма часовници, и въобще не си... Нямаш много от нещата, които си свикнал. Нямаш книга. Нямаш, не можеш да прочеш. Имаш една единствена книга там в няколко екземпляра и даже май само една беше. Правилника за поведение в къщата. А дай ти какво, в един момент почваш и наобратно да го четеш. В един момент го изостяваме всички, защото вече нещо просто да види буква. Да. Еми, не знам за този затвор, но сега ще ти кажа за затвора на бъдещето. Не е Big Brother. Не е Big Brother. Това е за начина, по който престъпниците ще бъдат превъзпитавани за минути, а не за години. Гилотина ли се нарече? Не. Не, защото съм чувал. Това бъдеще ли е? Гилотината бъдеще. Аз мисля, че тя е останала съвсем в миналото. Cogni5 е революционна нова концепция за затворници, която използва изкуствен интелект, естествено, и тук се намесва, и мозъчни импланти, за да намали времето, което е необходимо на престъпниците да осъзнаят грешката, която са направили и да бъдат превъзпитани, така е написано тук, вместо за години, за минути. Въвеждането на фактически спомени за престъпления в мозъка на осъдените е новаторска техника, с която им припомнят какво се е случило, как се е случило и започват да виждат гледната точка на хората, на които жертвите са причинили, точно така, на жертвите. По този начин системата ги кара да се чувстват, да изпитват повече вина. Неприятни чувства, знаеш, че аз дори не искам да си представя какво може да усетиш. Негативни емоции, съжаление, изобщо за много по-кратко време да осъзнаят грешките, които са правили и да се... Да. Така, не знам дали това е възможно. То е ясно затвора за какво е, ама... Тоест, тук се избягва затвора, направо ти вменяват тази вина и ти се разкайваш, посипваш си главата с пепел и ставаш съвестин номер едно там. Съвестин. Дали ще стане, дали няма да стане, ще видим в бъдеще. На тази логика, следващата ти новина, може би още като се раждаме да ни слагат един чип за добронамереност и да си знаем, че... На теб. Си... Няма нужда. Защото ти си много добронамерен. Ах ти. Стефале. Но тези фабрикувани спомени ще бъдат в изключителна детайлност. Ти ще виждаш всичко, ще го преживяваш, все едно го преживяваш за втори път. Да. Просто не знам. Ако е неосъзнат престъпник, той е много добре осъзнат. Тук може би, ако си бил пиян, нещо направил катастрофа. Не знам. Винаги съм си мислила, че големите престъпници, говорим за най-тежките престъпления, това са хора, които не са... Много добре знаят какво правят. Не знаят. Не знаят. Те живеят в някакъв друг свят, в който само те са прави, само фанатици някакви, които... Аз също живея в такъв свят. Които не осъзнават от срещната гледна точка, не осъзнават, че всички останали са
като тях. Равноправни, това, да. Така мисля, да. Стефане. Можем да определим като един от бащите на изкуствения интелект. Сега ми хрумва нашия цар Симеон Сакскобургготски, който преди 20-ти години каза на българина трябва да смени чипа. Нали, когато идваше да, прословута реплика. Сега като гледам, 20-ти години по-късно идват така на дневен ред такива смени на чипа. Не знам това до какво ще доведе и въобще как ще ти всъщност, поставяйки против волята на въпросния престъпник този чип, ти също ставаш престъпник. Нали, ти трябва да го заставиш да му го имплантираш. Какво ще направиш? Вместо затвор, те и затворниците. А, те ти дават да си избереш, сигурно. Не знам дали ти дават да си избереш, ама и ти като и ако тръгва да влиза някой в затвор, не го питат, искаш ли или не искаш? Против волята ти не сега. Не го питат, но там си все пак сред хора, да не знам, някакси метода на превъзпитание, но това е може би твърде древен метод, още от каторгите, ние си знаем затвора и така, стъпка към подобряване на мисленето сред престъпния свят, може би ще е това. Аз от сега го обричам на тотален неуспех. Просто е така го виждам. Де да знам. Ти? Дя да направи Влади една тема истина и пълни глупости. Ще го бъде ли това с чипа? Ще я питаме после. Ще я питаме. Дай, ние така, ако може да си избираме чипове, дай си избереме нещо. Аз искам да имам размаха на Илон Мъск, например. Или да спа като кит. По 15 минути, така, висейки като коркова тапа, да. Особени неща се случват, уважаеми, в нашия свят. Но нещо много по, пак такова високотехнологично, но с положителна насоченост за всички ни, на които евентуално ще ни окапат зъбите. Вижте сега, първото в света лекарство е разработено, разбира се, в любимата на Дани Георгиева, Япония, което възстановява растежа на зъбите. Да, подобно на опашката на гущера. Ти, между другото, виждава ли си откъсната опашка на гущер и пораснала след това? Не пораснала след това. Не знам, не съм го търсила този гущер. Не, защото аз винаги знаех, че ще му порасне. Да, и аз винаги си знам, че ще порасне, но никога не съм видял да е пораснала. Аз не съм видял. Ай, какво е това твърдение? Има така някакво там оформяне на откъсната част, но айде за гущерите друг път, сега се върнем на зъбите и то човешките. Първото в света клинично изпитание върху хора, което може да регенерира зъби, ще започне до няколко месеца, вероятно през есента. Е, като на тази жена ще ви станат зъбите. По-малко от година, след като бе тествано на животни, надявам се не на вълци, примерно, или нещо такова, може по-безобидни зъби да растат, но това проправя пътя за лекарство да влезе в търговската мрежа, официално да се продава около 2030 година, т.е. до 5-6 години, което си е никакъв срок за такова революционно такова революционно събитие да се обяви. И изпитването ще се проведе в Киото, университетската болница, до август 25-та година. 30 мъже на възраст между 30 и 64 години. Аз не знам как е подбрана тази възрастова група, при положение, че на 30 е твърде вероятно да нямаш много поражение по зъбите. Да. Но трябва да нямат поне един мъдрец. Да. Не знам сега дали изваден, дали да не е пораснал. Въпросът е да няма. Ако не е пораснал, той си е там. Еми там, но ако може би изваден да помогна да излезе ли? Добре. Така. Интравенозното лечение ще бъде тествано за ефикасност върху човешките зъби. Било е тествано върху порове и мишки. Аз ти казах да не е върху вълци. Ето. Без странични ефекти или поне без значителни такива. Може би е имало нещо, нали? Но те на бебетата, като растат зъби, нали, това е един от най-тежките периоди. Неприятен е, да. Да. Тежък период. Колко продължава? Продължава се. 2-3 години. Сега не мога да ти кажа точно колко, но е неприятно. Има си моменти на затишие, моменти на неприятни нощи. Сега въпросът е, че ако това лекарство проработи, може би, ако е някакъв гел, намазваш венците на бебето и на сутринта трак, зъбите са поникнали. Искаме да направим и нещо. Още 6. Искаме да направим нещо, за да помогнем на тези, които страдат от загуба или липса на зъби. Двата варианта. Това твърдат от отделението, което се занимава с разработката на лекарство. Въпреки че до сега не е имало лечение, което да осигури трайно излекуване, смятаме, че сега сме постигнали революционен етап. Тоест, възможно е вече да ни пораснат и да загубиш зъб. Ето от Киото ще ти помогнат да си
изкараш нов. Еми, много добре. Наистина е добре. Ще проследим какво става. Сега трябва едни реклами. После много интересни гостинки ще имаме. Останете да видите. После Влади с истина и пълни глупости. И ако ни остане време, ще си довършим и за зъбите. Завръщаме се след рекламите. Стефан, скоростно. Еми да, така се наложи. Здравейте отново. Страхотни гостенки имаме днес. Така ще завършим седмицата с усмивка. Здравейте, дами. Здравейте. И добре дошли. Стела Димитрова и Жаклин Даскалова. Вие всъщност сте актриси. Да, по професия, да. По професия сте актриси. Сега обаче ще поговорим за малко по-различно, по-различни инициативи от актьорството. Разбира се, ще го застъпим и него. Какво ви харесва, какво ви дразни, как се получават нещата. Малко обаче да поговорим за инициативата, която сте подхванали. Чудесно, да поговорим. Ами, от някъде да започнем, да, така да ни въведете. Как ви хрумна, как се развива? Официално вече сме фондация, която се казва Отворени гардероби. Хрумна ни на шага. Искахме да се разчистим от някаква част от дрехите в гардеробите личните. Си. Начало. Да. Да, и решихме, че ще е готино да го направим заедно с други хора. И то взе, че се получи супер първия път и преценихме, че можем да го правим и още няколко пъти. Естествено, някак си се разви. Да. Какво се случва? Вие носите ваши дрехи и ги дарявате на някой или някой идва и ги купува? Как се случват нещата? На нашите събития всеки може да си вземе щендер с закачалки и да си отвори собствено магазинче за ден. Тоест на нашите събития има между 20 и 25 щендера, пълни с личните дрехи на от гардеробите на хората, които искат да дойдат при нас. И с маси, с бижута, аксесуари, имаме кулинарни щендери, маси, така че може да се намери всичко. Имаме модни ревюта, които са нашата запазена марка на гардеробите. Имали сме поетични четения на нашите събития, продавали сме книги, които се случват. Това фестивал на правото. Да, много е хубаво, че зачекваме фестивала, тъй като ще имаме едно събитие. Първият ни фестивален опит ще бъде тази година на 14 септември. Да, ще поканим всички хора, може би малко по-към края на предаването, тъй като все още не сме сигурни от колко ще започне, но ни се иска да е през целия ден и да колаборираме доста неща, за да може да е интересно за всички, от деца до мъже, жени, всякакви възрасти. То привидно до 14 септември има време, нали? Всеки се успокоява, нека мина лятото, но най-вероятно вече тече тая подготовка. Да. Отдавна. Сега, нека да направим, ако искате, една оговорка, когато и ние се върнем след лятната почивка на екран, началото на септември, да дублираме тази покана, пак да дойдете, супер. Да кажете вече нали, финално как се получават нещата, може би да поканим някой с конкретна насоченост. Пак ли така ще бъде различни кътове, различни сетове, за всеки по нещо да има? Да, и имаме идея да колаборираме и други неща вътре, като шоурум с електрически коли, нещо, което никога не се е случвало в България. Да. Тъй като идеята е да привлечем максимално всички хора. Представяме си да е изцяло вход свободен, за да може да всеки да се чувства добре дошъл и да няма никакви задължителни неща, които трябва да се случват, за да присъстваш. И да се спазват, да, това е така, носи ти едно спокойствие, че можеш да отидеш и да направиш каквото искаш и да помогнеш по какъвто начин можеш. Да. Да донесе толкова спокойствие, че да минават като на изложба, нали? Трябва да има някакси... Ами да има стимулация, нали? Като си дошъл. А тук виждаме като ревю, че се прави нещо. Да. Скажете ни за това. Да, правим ревюта. Това ни е запазената марка. Всъщност така събираме най-много пари в кутиите. Правим всичко абсолютно публично. Идеята е, че избираме дрехи от щендерите на хората, които продават. Имаме координатор, който се занимава с това да избере подходящите сетове, за да може да са по-екстравагантни, нестандартни. И всъщност това е нещо, с което забавляваме хората на събитията и това, което ни различава от всички останали базари. Идеята е, че накрая на ревюто минаваме с кутиите през всички хора и те, може би, от срам
пускат повече. А също за всяко такова ревю за някаква кауза ли? Как разпределяте събраните средства? Всяко едно събитие е под шапката на благотворителна кауза. Гледаме всеки път да е различна. И всъщност най-важното нещо на събитията ни, отвъд музиката, изкуството, дрехите и всичко това, са кутиите ни за благотворителност. Защото в крайна сметка за тях по някакъв начин се събираме. Но вие обявявате каузата или там към какво са насочени в началото на събитието? Да. Даже малко преди това. Преди го обявявахме доста преди това, но тъй като вече не избираме организации или големи групи от хора, а индивидуално през фондация Павел Андреев. Да. Хора, които имат нужда от животоспасяващи операции, и то най-често деца. И вече ги обявяваме, да кажем, седмица преди събитието, за да е ясно за всички, и ако някой няма да присъства, може да им прати директно по сметката на човека. Да, може чисто физически да не може да присъства. Да присъства. Коя може да отличите някоя от тия каузи, така към която повече са се отворили тези, които искат да помогнат, или горе-долу е едно и също? Ами, може би когато събираме за деца, които имат нужда наистина, за конкретно момиче или дете, което има нужда от конкретна животоспасяваща операция, тогава идват най-много хора. Да. Когато близките на хората, за които събираме, също се активизират, тогава също събираме доста повече. Когато присъстват на место, например? Да, и когато също има активна реклама от тяхна страна за нашето събитие, тогава се е случвало дори по 2000 лева да съберем на събитие за един човек за 4 часа, което за нас е така малка победа. Тук тази пералня ще ни разкажете ли какво случва тук? Да. Това видео какво е? Тук събирахме за дома за деца с увреждания в Хаджи Димитър, в Сухата река тук в София. Да. И всъщност, понеже те нямат политика директно да им се дават парите на ръка, предпочитат да им се купи нещо, от което децата имат нужда. В случая имаха нужда от хубава нова пералня. Да. И с Тело решихме да направим две събития за децата и да им купим пералня. И всъщност е много специално, защото те са прекрасни, имат нужда единствено от внимание. И така много се привързаха и към нас. Зарадиха ли ви тези усмивки? Да. Но просто това придава съвсем друг смисъл на това, просто да продаваш едни дрешки и да се забавляваш, дава огромен смисъл. Супер. То както зарежда, така и натъжава доста. Защото всъщност виждаш колко още много Абсолютно трябва да дигнеш оборотите и да продължаваш, защото такива вероятно има дупки за запълване навсякъде. Истината е, че на тях им трябва много малко, за да са щастливи. По-скоро ние сме тези, в които остава емпатията, тъй като може би разбираме малко повече. Ние така поизчистваме ли гузна съвест малко? Надяваме се да чистим кармата поне. Не знам дали, тъй като и двете сме на почти 28, не знам какво толкова трябва да сме направили, за да изпитваме такава гузна съвест. Аз имах пред всички, не конкретно. Ами, да. Да, вие се справяте, вие се справяте отлично. Аз вярвам, че това ще се раздрасне. Жаклин, ти си в Народния театър. Да. Как намираш време, примерно, когато предстои? Що се смееш? Или? Защо намираш време? Или много трудно? Защото това ни е много деликатна тема, за жалост, тъй като наистина се опитвам да съчетая нещата, но за жалост истината е, че ми е много трудно. Да, едното увисва в един момент. Да, и тук искам публично да благодаря на Стела за това, че така мога безкрайно да разчитам на нея и така със сигурност по-голямата тежест пада върху нея. И ако не беше Стела, нямаше да стигнем до тук. Камо ли да сме фондация? Ти поизми повече кармата сега. Трябва нещо да е нужно. Да, ами със сигурност ни е трудно и на мен и на нея откъм свободно време, тъй като това е нещо, което наистина започна на шега, като някакво хобби, което правим веднъж на 1-2 месеца. А сега, виждайки такъв смисъл, че придава и че помагаме, и сме събрали около 20 000 лева, може би за последните година и половина за благотворителни каузи, виждаш, че това нещо носи отговорност и ти вече имаш някакъв дълг. Да. И това просто няма как вече да остане просто като хобби. И тук просто приоритетите малко трудно се подреждат. И да, това е може би трудната част при нас. Тук вероятно вече ще имате нужда от екип, от разширяване на екипа. Защото Стела, ти също си актриса, но ти си като фрилансър, нали така? Да.
Да, и се занимавам и с доста други неща. Истината е, че гардеробите не ни носят никакви доходи, е нещо, което ни отнема най-много време. Да. Да. Така е. Да. То ви носи друго. Вярвам, че ще намерите. Да. Но ако действително не се намери според мен екип и съмишленици повече, които да те отменят при репетиция, да те отменят при някои от ангажиментите ти, това ще се разрасне и ще ви погълне. Така че според мен... Ами да, работим по въпроса, просто за момента все още нямаме, как да кажа, приходи към самата фондация, т.е. всичко, което правим на събития, всичко, което събираме в кутиите, броим пред хората, за да няма спекулации, че крадем. Защото въобще генерално не е това идеята да сме поредната българска фондация. Да. И истината е, че не остават много приходи. Това е доста трудоемко. И много малко биха го правили. Хора, да, биха го правили на добра воля, но намират се. Вече имаме PR човек, имаме координатор за ревютата. Общо взето, лека по лека ще ги нагласим. А местата, на които правите самите събития, те включват ли се, подават ли ръка? Да, със сигурност. Колаборираме се с, може би, най-добрите, известни, големи заведения в София и в страната, защото вече сме така малко разрастваме и извън София. И всъщност... Да, благодарим ви много. Тук пак може би вече локално по места, Стела, ти поемаш, ти се занимаваш с менажиране на такъв тип пространства. Това какво означава? Разположението, тайминга, кога да е ревюто, кога да се мажат сандвичите или там каквото се прави? Ами, да, общо взето. То повечето пъти, нали, това с ревюто се случва в момента, в който има най-много хора, за да минем през възможно най-много хора нахално с кутията. Да. Но да, не, заедно се занимаваме. Заедно отиваме, заедно редим. Заедно, да, просто може би сте си делегирали, нали, различни сфери. Всъщност, то по-голямата работа при нас е предварителната работа. Да. Да намериш тези 25 човека поне, които ще продават на събитието. Това събитие да стигне до възможно най-много хора, за да дойдат възможно най-много хора, тъй като идеята е да има хора, които продават, но и да има хора повече, които купуват. Да. Точно така. Коя кауза ще е следващото събитие? Рекламни файлове, връзка с заведението, организация за бус, предварително товарене, складове, всичко, което ни трябва. Да. Така че тази работа всъщност е основната, предварителната. Да. Това вероятно отнема най-много време, но то пък без това не може. Ти, ако не си го подплатил добре и осигурил, няма да дойдат и ти, които да си оставят парите там. Аз не съм запознат, но едно такова събитие е за една кауза, следващото вече е за друга. Да. Не може една кауза, която изисква много средства, някаква примерно скъпа операция или сега не ми хрумва друго, да се направят 5 събития за нея. Или това не работи тази схема? Може, абсолютно може. Идеята е, че ние се надяваме, че през нас, тъй като вече добиваме някаква популярност, се надяваме, че през нас, защото имаме такива случаи, в които хора не идват на събитието, но изпращат много повече пари, отколкото ние сме събрали на самото събитие. Идеята е, че те всички са много нуждаещи се, но... Все едно помагаме с каквото можем и избираме следващия, тъй като, за съжаление, ако отворите въпросната фондация, от която ние избираме хората, те нямат край. Наистина нямат край. И то особено деца, което... Вие сте към деца, особено се насочвате. Вашата помощ. Повечето пъти, да. Тези събития си ги подплатявате, вероятно, и с интернет призиви. Нещо Инстаграм, Фейсбук или какво става? Да, имаме Инстаграм, Фейсбук страница, в които качваме всякакви снимки, видеа, платени реклами, за да може да достигнем до все повече хора, които евентуално да дойдат. На който му е интересно, може спокойно да влезе в нашия Инстаграм, отворени долна на гардероби, и във Фейсбук страницата ни, за да разгледа и да се потопи малко повече в този свят, защото ние сега така говорим, но де-факто си мисля, че ако хората видят, ще разберат колко е забавно и всъщност няма нищо тъжно в нашите събития. Напротив, гледаме да помагаме наистина с усмивка и могат хората да ни последват и да бъдат част от нашите събития, защото наистина си струва. Добре, ако аз искам да се включа сега на 14 септември, беше, нали? Да. Замислих се 14 септември. Но преди това имаме друго събитие. Добре, за
за другото. На 21-ви неделя юли, сега? Този месец, ще бъдем в любимото ни Ново дел Арте пред Софийския университет. Ще бъде страхотно събитие, лятното ни събитие, ще има много интересни неща, така че първо те каним там. Благодаря. Можеш спокойно, който желая да се включи в нашите събития, да ни пише в Instagram страницата ни налично. Ние поращаме условията за участие и съобщенията за организация. А добре, аз искам да дойда. Предвидила съм какво бих искала да продам, да дойда, да разгледам, да купя нещо друго. Тези щендери, вие ли ги осигурявате? Да. Да, всичко това вие го осигурявате. Аз идвам, нареждам се и започвам да се завърлям. Идвате само с дрехите, да. Да. Реално, да. То, вероятно, предварително точно това е ангажимента на ти да кажеш, имам 5 сака, дай да ти кажа, да, за тебе има кът, еди къде си. Да, да, да. Ами всъщност даже не ги или няма не инспектираме такава чак така самите дрехи. Идеята ви по-скоро повече в желанието. Да. Ами... Сега, примерно в момента, като първа и най-голяма важна цел на фондацията ни е да си купим бус, да, за да станем тотално независими, тъй като в момента, нали, това е допълнителен разход за нас двете, като хора, нали, извън всичко. Да. Та, много ни се иска, така че ако някой иска да ни помогне, може да се свърже с нас отново. Да, защото вие всъщност, обсъждвайки тези каузи, някак си оставате в сянката и тази помощ, която се насочва към други хора, част от нея би могла да се сочи към вас, за да функционирате въобще като организация. Разбира се, разбира се, но... истината е, че не генерираме чак такива средства. Съм, да. Да. Нали, ние сме екологично събитие. Всъщност това може би също е доста важно, че ние не подкрепяме бързата мода. Това някой да дойде и да си продаде дрехите, за него може да са стари, за някой друг пък може да са точно сега, точно за момента. Така, наречен е втори живот на всякакви вещи, не само на дрехи. Да, да, и това също е важно, защото в глобален мащаб това, което се случва с планетата, може би е доста добре да го вземем някакси под внимание. Да. Ами ние тук също през ден коментираме разни новини и покът ги коментираме, така и коментираме си ги на другия ден пак. Това е според мен изпуснато, генерално, и една мрачна прогноза ще дам, че няма да се случи това нещо, независимо от цялата устойчива мода, от така. Дани веднага ще ме критикува сега. Ами аз ще те критикувам, да. защото знаеш, че сега дори... Била е наша гостенка Деница Николова в Париж и представя устойчива мода, която е направена за една рокля, ти говоря, която е абсолютно разградима. От просоли българите... беше от слама. От просол, от слама. Да. Смятам, че и за вас ще бъде интересно да го видите. Първо ви благодарим, че бяхте наши гости, че отделихте от времето си. Пожелаваме успех и стискаме палци във всяко едно начинание. И че отделяте от времето за инициативата си въобще. Браво и на двете. Поздравление. Да. Поздравяваме ви, а сега ще се включим от Париж. Нека да видим. Точно в 10 от Париж, където се състои едно от най-мащабните текстилни събития, наречено TexWorld. Това е традиционно изложение, което се състои всяка година, началото на месец юли. Освен средище на производители на текстилни изделия, събитието е значимо и заради панелите и презентациите, които провежда. Тук се дискутират теми като годишни трендове в модата, природосъобразност на процесите и материалите, проследяване на цикъла на производство и бъдещето на модата. Мястото е Порт де Версай. Това е комплекс, създаден за организирането на събития от подобен мащаб. Размерите на сградите са наистина впечатляващи.
Ще се опитам да ви разведа, за да придобиете представа. Нашият подиум, с който участваме като партньори по европейският проект HearWear. Тази рокля е прототипът, който демонстрира експериментален плат, който е направен от слама. Това е естественият цвят на тъканта, не е боядисван или обработван с химикали. Това е дизайн, който при проектирането не оставя изрезки, така нареченият Zero Waste Pattern, и е също така мултифункционален. Може да се носи отделно като блуза, пола, и когато се съединят чрез колана, да се превърне в рокля. Дизайнът печели иновация на годината на конференция за целулозни платове. Дани е страхотна, уважаеми зрители. Ние ще се видим отново в понеделник, точно в 10 часа. Или още малко имаме. Още малко имаме. Първо искам да се извиня, че казах, че роклята е от жито, а всъщност тя е от слама. Това е за репортажа, да, който гледахме до сега от тя Париж. Има и жито в ръката. Нали, чух, да, Деница. Да, да. Сега да благодарим специално на Деница Никола. Страхотна е. Такъв, например, репортаж, представящ това събитие, нямам в нито една друга медия. И не, не е отразено, няма. А има неща, които е хубаво да се видят. И хубаво да се знае как българите точно сме така много напреднали в някои неща и се но движим все по-напред. Нали, просто държиме баланса. За сега имаме затвори, да, нямаме чипове в главите. Да, така е. Да, но сега е вече време и момента да посрещам Влади Попова с нейната рубрика Истина или пълни глупости, в която аз лично много се забавлявам. И аз много обичам като много приятно. И да, много ми е приятно. Да. Много се радвам, че вие се радвате. И всички сме много радостни. За днес си избрала нещо, в което разбирам от сега, че аз съм прав. Ами... Или да чуем първо, пък тогава преценим. Ако искаш първо да ви кажа, да. А можеш от сега да си кажеш. Да. Бе, може да е едното, може да, другото, да, може да е. Сега. Не, сега ще съм категоричен. Влади, добре. Днешната тема е... Да. Истина ли е, или пълни глупости, че изпукването на пръстите е вредно? Не. Вие пукате ли си пръстите? Аз не си ги пукам, дъщеря ми си ги пука. Аз си ги пукам. Дани си ги пука. Доста. И... не е вредно. Абсолютно е вредно. Абсолютно е вредно. Не, не е вредно. Ай, този път, тук и тук няма средно положение. Аз си спомням, като говорихме за хипермобилност. Значи... Ти ползваш жокери, значи. Еми, тук съм слушал. Има право. Не, има право, но всъщност аз знам, че това е едно миниатюрно изпукване на едни като въздушни балончета, които са между ставите, и не е добре да ги пукаш. Добре е да си там тия балончета. Не. Не мога да опровергая думите ти, но твърдя, че не е вредно. Аз твърдя, че е. Ако сега не, да видим. Тук не става просто вредно да паднеш и да усъкатееш, нали? Просто не бива да го правиш. Добре, аз ще го кажа по друг начин. Не от това зависи дали ще се разболееш от някаква болест. Извинявай, би ли ми подсказал? Не знам, примерно. Артрит, така, да. Не от това зависи. Айде това да кажа. Така да не кажа. От това зависи, но ние много разтегляме вече темата. Вредно е. Да. Вредно и това е. Не е вредно. Да видим и другите хора какво ще кажат по въпроса. Здравейте!
Аз съм Владислава Попова и се намирам в центъра на София, където ще попитам хората, истина ли е или пълни глупости, че изпукването на пръстите е вредно. Мисля, че е истина. С възрастта ставите се увреждат, така според мен. Мисля, че няма истина в това. Не е толкова вредно и даже имаше проучване относно въпроса. Истина ли е ли пълни глупости, че изпукването на пръстите е вредно според вас? Не знам дали е вредно. Така се говореше по мое време, че е вредно, но не знам, не съм сигурна. Не е вредно. За мен не е вредно. Истина ли е ли пълни глупости, че изпукването на пръстите е вредно според теб? Не. Не мога да кажа. Не си пукате пръстите? Не си пукам пръстите, да. Не знам. Според мен е абсолютно истина, тъй като е доста вредно за околните, които не харесват този шум. Не, за мен лично не е вредно това нещо, даже е много полезно. Но все пак, нали, да не става и навик де. Всяко нещо с метки е полезно. Истина ли е ли пълни глупости, че изпукването на пръстите е вредно според теб? Според мен е вредно, защото трябва да живеем в хармоничен свят и в хармония със здравето си. Затова трябва да тренираме различни видове спорт, да се храним здравословно, да сме на въздух, да мислим позитивно и да се занимаваме с йога. А специално за изпукването на пръстите, какво мислите? Вредно ли е? Според мен е абсолютно вредно. Глупости. Добре. Според мен са глупости. Не смятам, че трябва всеки да го практикува периодично. Истина ли е ли пълни глупости, че изпукването на пръстите е вредно според теб? Доколкото знам, има нещо вярно, ама май не е чак толкова вредно. Значи разбирам, че трябва в хармония със себе си да живеем. Първо живееш в хармония, второ практикуваш пукане на пръсти. Да, практикувам. Така, аз не мога, мой да не пукат между другото. Да ви. Ай. Не, ти си хипермобил. Ти просто ми чупи пръст. Обаче чухте един отговор. Вредно е за околните, които се дразнат от този звук. Да. Понякога наистина звучи така, сякаш нещо си чупи човек. И не е много готино. Пак ще дам с дъщеря ми пример, която си пука кръста. Обърнете внимание. Кръста ставите е тук, мога аз да си спукам, ако не съм се загряла. Нали, изпукваш си, за да се наместиш. Това е, разбира се, моето мнение. Аз съм наместен, не съм пукал никога. Гърба, прав ли? Не. Като го изправиш, то пук. Добре. Значи. Имаме ли, чакай, как се изправяме, нали? Имаме ли научна обосновка някаква или... Или ти ще ни кажеш какво е... Имаме. Верното. Имаме отговор. Дай, подскажи ми, аз ли съм прав, само за да знам дали да не изляза преди ефира. Може си тръгваш. Нищо. Добре. Нека да видим отговора. Звукът от пукането на ставите на пръстите е сигнал за облекчение за някои, за други неприятен звук. Независимо дали обичате да пукате пръстите си или се свивате при мисълта за този звук, вероятно сте чували, че пукането на ставите ги оголемява или причинява артрит на пръстите. Но наистина ли е така? Общоприетото мнение е погрешно, когато става дума за пукане на пръстите. Докато ги изпуквате, не увреждате ставите си. Ортопедичният хирург доктор Ким Лъстърнс, клиника Кливланд, разяснява този въпрос. Какво всъщност се случва, когато изпуквате ставите на пръстите си и дали това моментно удовлетворение идва с дългосрочни последствия? Според доктор Стърнс, пукането на пръстите освобождава газ под формата на азотни мехурчета от пространството около ставите. Звукът се задейства, когато мехурчетата се компресират. Правилното пукане няма да увеличи размера им или да причини артрит. Но това не означава, че няма никакви рискове, свързани с тази практика. Както често се случва, техниката има значение. Не трябва да се дърпа и натиска с твърде много сила и трябва да се внимава за посоката. Бързо ще разберете дали сте направили грешка, защото ще боли, а изпукването на ставите на пръстите не трябва да боли. Въпреки че съществуващите изследвания върху пукането на пръстите са оскъдни, наличните доказателства казват, че има малко дългосрочни странични ефекти, ако има такива, за които да се тревожим.
А, обаче с някои условности, нали? Е, пак. С някои, да. Да. За някои неща беше много прав, че са мехурчета, които се да, шума но, за отделя от... Но не те ли очуди това, че си има метод на изпукване? И че бързо ще разбереш, ако не е... Ако да, ако ти застават пръста насам, да, значи не е правилно, върнете е пръста обратно е на място. А също, кой си изпуква лактите? Това никога не съм го виждал. Ами май, аз не съм го виждала. Да. Тук малко, лакти. Това видео такова легитимно ли е? Влади, или, ти, или сте се наговорили двете? А не, не, не сме се наговаряли. Искам да ви кажа, че при Влади, ти много добре знаеш, че при загрявка, като започнеш отдолу нагоре, да, всяка една става има възможност да пукне. Да, значи тук е ясно сега, аз винаги почвам отгоре надолу. Затова явно... Така ли загряваш? Не, отдолу затова нагоре се загрява, Стефан. Да, така ми става ясно. Аз си представям, Влади, отиваш примерно на изпълнение някъде да пееш, да танцуваш и при това как заставаш да се изпукваш. Ами, случва да се. Така ли правиш? Ами, някога. Затова си го представям. Ето, къде беше напоследък? Къде напоследък? Да, да се изявиш така пред публика. Ами, скоро не съм имала от танците, че да трябва да се изпуквам. Да. По-скоро имах с пеенето, ама там не се налага май. А ти като пееш, не си ползваш някакви стъпки от Nana Dance, примерно? От... А, танцувам си. Танцуваш? Танцувам си, да, но като пееш не може да е толкова интензивен танца и нямам нужда от чак такава загрявка. Абе, не можеш, ама нали сме гледали, да кажем, като две капки вода, когато се падне образ на пеещ и танцуващ артист да се имитира. Това много е трудно. Та, всички да аплодират това, че се е справил, че му е изкарал, че е изкарал цялата продължителност с въздуха, с танца. Така. То там много неща се гледат, да. Да, така че според мен първо ти би се справила, второ... Благодаря. Да, да, второ трябва да вкарваш повече от танца, може би, с пеенето. Тук засегнахме темата, Влади, и за July Morning, Стефан не знае. Не знаеш посрещане. Чудих се, че... Не става сутрин. В пет ти посрещна ли July? Посрещнах, ама не съм станала в пет, ами просто не си легнах. А, добре. А, ти по-хитро, да. Бях на морето. Ето, и ти. Тук се чудихме с гостенките преди малко, защо трябва на морето да става това нещо? Не е задължително, има хора, да, които, примерно, на Витоша се качват. А, така е, разбира се, но какво е идеята? Много далече да видиш хоризонта ли, да видиш... Началото на новия ден. Е, аз мога да видя и на 4 юли това начало. Но, така е. Опитах сме... да кажа. Да, разбирам те, това сме го коментирали. Ами, всеки сам. Да. Това сме го казвали. То важи за насякъде. Да. Аз началото го разбирам по друг начин. Не с изгрева, защото тогава залеза трябва да ми е края. А пък знаем хора, които творят през нощта. И тук няма какво да кажем. Степ, мълчим. Да, мълчите. Мълчите. Малко да взема и аз позиция, защото с тия кокълчета ме туширахте. Да, днес малко те победихме. Признавам, няма какво. Истината е, че няма да ви станат по-големи ставите, казаха във видеото от Влади, ако си изпуквате. Но аз не разбрах да е полезно това нещо. Просто не е вредно. Не е нужно всеки да го прави. Аз не се не мога. Просто е дали е вредно, а не е полезно ли е или е вредно. Ами, не знам. Просто ако искате с пиано да се занимавате, може би не е добре да си ги пукате. Или... Трябва да питаме някой пианист. Да, питате мен. 11 години пиано. Мисля, че мога да кажа. Да, никога не съм си изпуквал пръстите. Да, ти за това си толкова бързо. 11 години пиян. също може. Влади, благодарим ти. Имаме още... 1, 2, 3 издания, докато излезем почивка май. Така ли се пада? Да, до края. Нещо такова, сега не мога да смятам. 2-3. Имаш ли идея как ще разбиеш рубриката или те първо ще напасваш нещо според ситуацията? Ами ще видите. А, не казваш, добре. Пак е тайна. Да не се подготвим, нали? Ние сме си подготвени. Не знам, може би други път аз ще дам верния отговор. Да, добре. Ще видим, ако успееш да го дадеш, Да. Ако не, ще се науча да си изпукам пръстите. Подари на Влади подарък сега. О, Влади, имам един подарък за теб. О, много благодаря. Да, заповядай. Много мило. Да ти е свежичко и лавандулово. Ще те очакваме следващия петък с нетърпение, а на нас пък да ни очакват в Плевен на 25 юли, защото с ансамбъл Българ ще направим спектакъла Паиси. Национален фолклорен ансамбъл Българе и Димитър Селенски представят театрално-танцов спектакъл, посветен на 300 годишнината от рождението на Паисий Хилендарски. С невероятната си зрелищност и драматично въздействие, спектакълът остави усещането за невиждана досега визия и разтърсваща дълбочина.
Плевен, 25 юли, Летен театър Кайлъка, 20.30 часа. Билети в касите на EasyPay, онлайн на ePayGo и на каса Артсъбития срещу хотел Ростов. Информация на телефон 0877 639 973 със съдействието на Община Плевен. Ох, един от любимите ми спектакли искам да ти 25 кажа. Юли, ти ще юли. Ходиш и до Плевен? Да, ще отида до Плевен. Да. Плевен, доста високи температури. 25 юли. Нещо. Да, нека. Издържа се. Ние юни месец издържахме в Хасково, камо ли юли в Плевен. Е, имаше много горещи дни сега, признай. Така е. Беше вечерта, искам да ти кажа, че докато играхме, реших да проверя колко градуса, защото беше вече станало 10 часа. Викаш, 22 часа вечерта. Викаш, много да е заходнило така. Погледнах 31. Ега, чакам да видя кога ще, да, чакам да видя кога ще разхлади, поглеждам прогнозата към 1 часа, към 29 часа. Ама ти на тия спектакли танцуваш ли или следиш прогнозата? Танцувам. Да даваш справка с колегите. Така. Заповядай да видиш, Стефан, 25 благодаря. Юли. Да, аз не смея да дойда на тия спектакли, защото като нищо ще ми изкараш сцената. Да. Не се бях сетила, но еми, ела. Е. Да. Айде, ела айде. С удоволствие. Да. Ще те посрещнем сега. Аз продължавам с една новина, която е от далечното минало. Добре. Много далечното минало. Когато не са си пукали пръстите. Когато не... са си пукали главите направо. Те... Да, вече сега не мога да го преценя. Точно какво са си пукали, но на възраст над 50 000 години в Индонезия откриха най-старата картина в света. Стефане. Това е на пещера нарисувано. Да. Така ли? Да. Знам я. Позна. Сцена, показваща голямо червено прасе, заобиколено от три човешки фигури. Това е нарисувано преди повече от 50 000 години на стената на пещера в Индонезия. Това я прави най-старото фигурално произведение на изкуството в света. Това се очи проучването, добре, което ти виждаш, е направено. Виждаш ли в момента червено прасе и три човешки фигури на тази картина? Чакай сега. Да, ето го прасето, виждам го веднага. Прасе, виждам един зле нареден пъзел. Виждам го, но просто ти нямаш толкова въображение и не можеш да го видиш. Еми, но... ти си артист, това е. Не, да, той е издълбано там. Макар и скромна на външен вид, рисунката ясно разказва история, която представлява най-старото известно доказателство за разказ. Всъщност, картината е разказ за нещо. Е, явно за лов или кой да. Знае така, предишният рекорд се държи от ловна сцена, идентифицирана от същия екип изследователи през 2019 година в индонезийска пещера. Пак там? Да, пак е там. Чиято възраст тогава беше оценена на почти 44 000 години, сега сме вече над 50 000 години. Подозирам, че след 2-3 години ще намерят на 54 000 години. За мен не е странно. В крайна сметка ти като видиш нещо, защо да не го пресъздадеш на... Макар и преди 50 000 години. То това, затова е червено прасе, защото пак е ловна сцена. Най-вероятно тия тримата го ловуват това прасе. Да. Наранено и е, нали? Една много хубаво усещане, защото ще имат прехрана за известно време напред и за това се ето, изрисува. Ето да. Как виждаш смисъла на лова от древността. Еми да. Как се датира едно такова нещо? Поред тебе? Не мога да кажа. Да. Аз веднага ще кажа. Да? Още повече, че втори път веста от същия институт. Така. Този институт има нужда от генерирани средства. Пускаме през 5 години по една вест, привличаме световно внимание, интерес, да. Икономически облаги, разбира се. Дай да помогнем на тия хора, дай да открием следващата така картина. И защо всички такива са в Индонезия, не знам. Еми, там се случва. Там, да оттам се е зародило изкуството, като цяло рисуването. Ами не, има и рисунки в пещерите в Ласко и Шове във Франция. Само, че да. Те са в много по-късен период. Явно оттам са най-старите. Еши, по-късен, да, разбирам. По-ранен. Игра с ръце. Да. Игра с ръце имаме. Да, игра с лице също. Да, игра с лице и въобще голема игра пада тук в това студио. Сега обаче не знам тия учени как са идентифицирали и датирали червеното прасе. Обаче едни други техни колеги са идентифицирали растение, което може да расте на Марс. Дани. Ние как? Вече то Марс го окупирахме, преорахме, прекопахме, вече колонии. Да, картофи да. Вече вадим. Така, сега до картофите не сме стигнали, но започваме леко и плахо с един вид мъх. Уважаеми зрители, китайски са тия учени, които са открили един вид пустинен мъх, който може да вирее в абсолютно различни условия,
за други растения, направо непригодни за живот, от Антарктида до пустинята Мохаве. Виждаш на какви... Тук по-мога да видя картина, нещо като комодски варан отгоре, като слонче в дясно, нали, тия туфи от мъх. Педомерка, на педомерка ми прилича. Педомерка? Знаеш ли, растението, знаеш ли насекомото педомерка? Не. Може би не се казва така. Не, ние сме го кръстили. Това не го знам. В детството, може би ние сме го кръстили така. То е едно е така червече и така се предвижда. Да, това се казва гасеница, но може и педомерка. Аз така си мисля. Педомерка не са изпратили още до Марс, не знаем дали ще вирее. Но мъха, който видяхме, твърде вероятно да оцелее на повърхността на Марс. Доста сурова, знаете. Нарекли са някога си откривателите на този мъх Синкрикия канинервис, не знам, само канинервис запомнете, или педомерка си го наричите, макар че тук се касае за друго, може да помогне обаче да се трансформира твърде вържебната среда за живот на червената планета, където, знаете, скалисти повърхности и средни температури от около минус 65 градуса по Целзий. Средни температури. Минус 65, трудничко ще се оцелява. А атмосферата е, освен че е почти 100 пъти по-малко плътна от тая на Земята, е съставена 95% от въглерод и едва 1% кислород. И той мъх ще успява да се справи в тия условия. Мъх да си. Ако си ще на Марс. Мъх да си. Да, еми това е. Да. Сега, изследователите казват следното. Уникалните прозрения, получени в нашето проучване, тук виждаме гръмко и самохвално начало на изявлението, да, пак да, с цел да си намерят спонсори, това да вероятно. Но това полага основа на колонизиране на космоса. Тръгнахме да преземем и космоса с този мъх. С помощта на естествено подбрани растения, които се адаптират към тези екстремни условия на Марс. Сега, ние отглеждаме земни растения тук, в условия близки до тези до Марс, и гадаем само дали би се случило и там, но това може да ни помогне да направим безплодната повърхност поне малко по-обитаема. Тоест да зараждаме нов живот, да, там. Почваме, да, от мъх, после сигурно се адаптираме към температурите, вода, ако се открие. Лека по лека, да. Да, да, да. Как ще стане това нещо, не го виждам. Или след много векове, може би. Не ви казахме. Лека по лека. Лека по лека, да. То твърде лека. Педомерка по педомерка. Да, така е. Не знам... Защо точно Марс е избран и откъде на къде се насочихме на там, че взехме да разискваме какво ще се развива на него. Вместо да, като ще се бяга от Земята, значи очевидно в момента сме малко като пълховете, които напускат кораба. Нали, търсиме на къде да стъпиме, но аз като един капитан ще остана последен и ще си загина с планетата. Защото... Последни са музикантите, значи и аз оставам. Да, еми така е. Ние сме като бременските музиканти, много обичах тази приказка. Да. Ти на какво мога да свириш? Аз за пианото казах вече. Аз мога да свиря на пиано, на акордеон. Ти на пиано можеш? Да, съм учила. Аз излагах, че мога. 7 години съм учила пиано. Мога да свиря на пиано, на акордеон. Като на акордеон не мога да кажа, че съм много добра. Мога да изкарам 2-3 неща. Кои? Една ръченица, едно кривосадовско. Да. Шегувам се, разбира се, много по-малко. Да. Двойка най-много. Кривосадовско? Кривосадовско, да. Я покажи някой. Да, също стане. Аз няма да ти покажа Кривосадовско, но на фестивала на фолклорната носия можеш да дойдеш и да видиш и Кривосадовско, и Правосадовско, каквото искаш можеш да видиш. Сега да се потопим в магията жерам. Те само садовски ли са? Има едно място в България, където веднъж в годината всеки може да се пренесе век и половина назад и да преживее този невероятен скок във времето. Това е Жеравна, най-уникалният архитектурно-исторически резерват в България. А чудото се случва в предпоследния уикенд на месец август, когато тук се провежда фестивалът на фолклорната носия. Най-невероятното фолклорно пътешествие в България и не само.
От лятото на 2008 година, ежегодно, петък, събота и неделя, веднага след важния християнски празник Голяма Богородица, 15 август, жерът на грей в багри и шевици, огласяна от ритъма на тъпани, гайди и кавари. Всякъде се изсипва радостен, усмихнат и настроен за веселба народ. Пременени в красиви народни носии, мало и голямо са се запътили към фестивалното селце сред Боровата гора в местността Добромерица. Тези три дни жеравна е като оживяла приказка, в която душата на човек се радва и си почива. Справо някои чакат този момент цяла година. Да прекрачиш в миналото, тотално откъсвайки се от компютри, телефони и още ред благинки на цивилизацията. От напрежението на съвременния живот и да си починеш истински, правейки скок в едно позабравено и прекрасно време. Това го има само тук, на фестивала на фолклорната носия. Замислен като мащабно групово автентично изживяване, в което всеки е пряк участник, а не просто зрител, фестивалът на фолклорната носия до момента няма аналог в емоциите на съвременния българин. Организаторът на фестивала, Фондация Българе, и неговите домакини от Национален фолклорен ансамбъл Българе повече от успешно реализират идеята си да ни пренесат в типичната атмосфера от годините на българското възраждане. Изживяване, което не желаем да свършва и носим цветните му спомени цяла година до следващия август. Много хора не искат да се разделят с емоциите от трите фестивални дни, и дълго след тях продължават да носят на ръката си фестивалната гривна – пропуск. Едва когато я сложите и вие, ще разберете силата на тайния и знак –
защото този фестивал не е просто събитие. Той е мисия. Така, си го очаквам на фестивала на фолклорната мисия. Правим си планове за фестивала. Да. Да, имаш ли някакви прогнозни такива очаквания за посещаемост тази година? Имаме ли прогнозни сега усещания за след ефира? Леле, значи колеги, сега като свърши ефира се разбягваме тук, да не се вихри. Ти като си така добра в прогнозите, европейско, как го виждаме? Финал само, не? Пак ли? Едните и другите. Едните и другите, едните ще бият. Едните ще бият, добре. Искам и се, Дани, понеже вече се ориентираме, имаме 2-3 минути до финал. Вчера започнах така една... в рубриката да ти представям на супер популярни световни личности. Да. Актьори повечето от Холивуд. Това как приемат промяната си в годините. Това как казват, да, че старостта не е нещо опасно. Просто искам да довърша тази класация, защото има наистина мъдри мисли. Сега твърде вероятно е... както всичко в Холивуд, това да е подготвено, режисирано, нали, да не е извадено просто от интервюта, а те да са били подготвени и да са имали време да поосмислят. Но независимо от това, нещата, които са синтезирали така, са любопитни да ги чуеме и да се поуспокоим някак с това, че хода на времето е неумолим. С Мерил Стрийп ще продължа цитатите си. Мерил Стрийп казва: трябва да прегърнеш същността на остаряването. Живота е ценен, а когато си загубил много хора, започваш да възприемаш всеки ден като дар. Знаеш, това е, може би, най-тежкият бич в живота на всички нас, загубата на близките ни. Нещо, уви, неминуемо. Опра Уинфри, продължавам. Колежката ти, Дани, и моя, но все пак тук говорим за ниво, нали? Така че в ниво тя е само на теб, колежка. Естествено, че искам да изглеждам по най-добрия възможен начин, казва Опра Уинфри. Искам да се чувствам силна и жизнена, но също така знам категорично, че пътя към най-добрия живот, който може да има човек, не минава през отричането, а да се научиш да притежаваш всеки момент. Е, как се много учи това нещо? Много хубаво е казала това. Да предявиш собствеността си над него точно сега, в точния момент. Аз ще предявя към тази мандарина собственост, само да свърши ефира. Опра казва, че трябва да прегърнеш възрастта, до която си достигнал, с благодарност. Напълно съм съгласна. Сега ще добавя и още нещо. Вчера коментирахме с наша зрителка, която ни е гледала, и сме коментирали за диетите, за как се приемаме, за това с остаряването, за всичко, и тя каза: като направиш 60-70, се приема, защото тогава ти идва акъл. Това е. Точно така е. Нещо подобно, между другото, казва Джордж Клуни, на който съвсем лаконично изказване, очевидно му е дошел акъл и казва: чувствам се добре, остарявайки, и няма друг начин, защото при всички положения това е по-добрата опция, другата е да не си жив. Много добре го е казал, остаряваш. Да. Чудесно. Така. И завършвам с Шарън Стоун, нашата любимка, която казва: нямам интерес към това да бъда вечно млада. Идеята да си красив и привлекателен единствено докато си млад е абсолютно невярна. И аз не искам да бъда неостаряваща красавица. А тя остарява страхотно в годините. Да. Искам просто да бъда жена, което е най-доброто, което мога да бъда на моята възраст. Казва Шарън Стоун. Ами... С това приключвам експозето си от мъдрости на световни знаменитости относно остаряването. Истината е, че всички го приемаме по различен начин. Може би всички минаваме през критични моменти. Даниела още не, разбира се. Тя току навлезе в своите 30, така че има още доста, докато я налегнат тия тежки мисли. Но сега нека ни налегнат мисли за идните почивни дни. Море, подсказва Влади зад камерата. Не знам дали всички ще намерим време за море и желание за път, но за където и да намерите, да си изкарате хубави почивни дни. Понеделник отново ще бъдем заедно тук, точно в 10. Да стартираме втората седмица от юли и да се подготвиме и ние за една така малко по-дълга почивка през август, но преди това имаме още да добутаме 2-3 седмици, 3 направо, не 2-3. Така че каним ви по-неделник в нашото студио, ние ще ви очакваме и се надяваме да сте точни в 10. До нови срещи!
Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Първокласни млечни продукти Равдин –